Скъпи гости, това беше нашия подарък за вас. Аплодисменти за нашите гости ансамбъл Варна! Аплодисменти за ансамбъл Лазарка. Ето това е нашето развитие за 5 години, тъй като на нашата 30 годишна пак изтанцувахме го заедно, но тогава бяхме в фокуса на прожекторите, бяхме отгоре, те играха под нас. Сега обаче след 5 години, мисля, че вече сме на едно ниво и затова играем на тая голяма сцена в Мюнхен. Виждате, това е нашата работа, за това постигнахме за 35 години. Направихме много концерти, спечелихме много фестивали, но най-вече спечелихме сърцата на публиката, за което ви благодарим. Радваме се, че сте с нас, радваме се, че ни подкрепяте и не подделяте. Бих искал да поканя Юлиан Станев, виновника за това, което тук направихме заедно. Благодарете ръце. Благодаря за тази съвместна работа. Благодаря първо на всички българи, които живеят в чужбина и обичат българския фолклор, че се отзоваха на този наистина хубав Мегдан. Не, че преди са ви всяка година хубав Мегдана. Благодаря ви, че не забравяте българското, особено фолклора. По едно време тук малко объркаха музиката в паузата, но няма значение. Другото, което искам да кажа, Пламен, което спомена преди 5 години и сега, да, те са малко по-напред вече Лазарка, пък ние вървим в ансамбъла малко по-назад. И затова се позволяваме, иначе да сме заедно. Искам само едно да ви кажа, няма да говоря много. Този Мегдан, независимо къде трябва да стане, първото нещо, което трябва да е празник и удоволствието за душата и за сърцето. Това не е конкурс. Благодаря на всички. На всички и особено на ансамбъл Лазарка, за цялата организация, където сме могли и ние сме помагали. И до нови срещи. Благодаря също на много колеги, които имат тук от България, които още не са емигрирали. Благодарим, че също помагат на много групи в различните държави. Но до следващия Мегдан мога да ви пожелая. Благодаря още веднъж. Благодаря. Сега бих искал да поканя на сцената и виновника за това голямо хоро, за тази голяма хореография, за тая красота, която сътворяваме на сцената. Белчо Станев. Искам да ви поканям. Беше много красиво. Два дена аз не мръднах от мястото. То беше радост, то беше изпълнение, то беше вътрешно удовлетворение от това, което правите на сцената. А силата на танца е в това да го почувстваш и да го покажеш.
много символично казвам, че Варна и Лазарка, това са моите две деца. Създадох ги с много труд, любов и фолклора, който имаме ние. Това е като една академия за ръководители и за изпълнители. Не можеш ти да излезеш на сцената без да си подготвен какво преди години нашите родители са сътворили. Знаете какво ще пожелая. Първо да бъдете здрави, да имате това е щах, това е любов, това е тайна наситност в танца, музиката, песните. Това е нашата това вдъхновява хората. Без това настроение ние трудно ще живеем, защото след нас чакат много деца още. За да благодаря на всички ръководители, които дойдоха, които сътворяват танца, настроението, за тях е също моето обич и моето отношение да бъдете щастливи и да правите много по-щастливи хората около вас. Един последен поклон от мое име с танцорите. Човек, който даде сърце, душа, залазарка. Сърце, душа, залазарка. Сърце, душа, залазарка. За Варна. Сърце, душа, за Варната. За Варна. Благодаря ви. Това беше за тази вечер. Следва кратка пауза и започваме с нашата програма, с нашата поротека. 20 минути пауза. Точно така. Ние чухме още и има още, но за жалост моят сценарий свърши, ами свършиха и танцорите за днес, няма кой повече да повикам. Но мога да повикам вас и скоро ще бъде ваш ред. Моля, оставете една кратка пауза, техниците да наредят оборудването за хоротеката
и нашите лазатки да се върнат на щандовете, за да може, разбира се, всички да бъдат